Здравейте на всички! Ето че сме във втори епизод на Big Dick Оцеляване с мен Кеш. Сега ще ви покажа докъде съм стигнал, тъй като ви обещах, нали, за втори епизод да съм малко по-развит. Само да избия тези слаймове. В този епизод ще трябва да си направя малко стълби към къщата, защото да може по-лесно да се качвам, само да ги избиете глупости. Гледам, че има шардове. В смисъл хард шард ли как се води в този момент. Което ме навява на мисълта, шардов минимум, че, оп, че ще има това, което си мисля. Да. Идеално. Това е от Tekkit мода. В смисъл, в Tekkit го има, но то явно си е отделен мод там с шардовете. Това се служи за... Абе, магическо. Магически шард. С него може да превръщате кабълстон в стон, пръст в пясък и такива глупости, както може да го ползвате за крафтинг тейбъл. Така че не е нужно, нали, постоянно да правите когато ви трябва. Което е много хубаво. Ето че сме до къщата ми. Все още не е оформена както трябва, но за сега това е завършения вид. Както виждате, имам си изглед и ще направя нещо. Short time на фар. Надявам се да не ми забива много. Направих се една рампа да мога да скачам във водата. И така. Да се вземем за работа. На работа. Само да оставяте работи. Защото не искам да ги губя. Да, пясък ще ми трябва да направя малко стълби. Да. Така, колко 56 стълби мисля, че са достатъчни да направя поне едната пътека към къщата. Тя ще бъде, значи така, тук стълби. По-интересно, няма да се занимавам много, нали. По-нататък ще изравня тук, ще оправя. И така. Добре, връщам се след малко. И така, върнах се. Горе-долу направих тук някакво стълбище, малко е завъртяно, ще трябва да го измисля как точно ще. Но за сега е това. Те, аз трябва да се вземам на работа да набавя малко ресурси. Защото няма. Още една кирка ще направя да остана. Басията песен. Тайм, значи слеза от тази страна. О, фак, а биг слайм. Мотъфъка, дай, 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 дай. Умирае. Селенин. Скуло.
Та не се занимавам с това. Значи. Оф. Крип. Ева, мърша, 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 мърша. Йес. Значи. Редстоун за XP. Той е в изобилие. Оттам се качваме нагоре. Въглища. Задължително, защото няма. А са нужни. След което някъде до къщата видях, че има диаманти и тях ще ги взема. Злато! Като цяло всичко трябва да обера, без да избирам. Защото ще трябва... Много камъни пръс ще трябва за запълване на дупките. На дупки. Колко запълвам дупки всякакви. Днеска домофон го няма. Нещо се самозабравил някъде. И ние с него се чудим каква поредица да започнем. Затова давайте идеи. Тъй като вашето мнение е най-важно. И сега е момента да ви напомня да се абонирате за канала в YouTube, да дадете положителен вот за клипа, ако ви хареса. Слагайте да сложите в любими. Нали? Ох. И разбира се да коментирате. Много ме засича и се изнервям. Добре. Защо засичаш, бе? Сега ако засича точно като скачам, ще се получи много яко. Така, това мисля, че беше калай. Или сребро, я да видим. Да, калай. Тин. Ето стигнахме, това е алуминиум. А, това мисля, че е силвър. Да, това е сребро. Това са диаманти. За тези, които не знаят. Предполагам, че няма такива. Обаче... Тук, където съм се направил къщата, е много богато на руди. Не съм доволен. Сам има ли нещо? Джеронимок! Вау! Тук е фрашен. Ако спре да ме засича, ще е много хубаво. Да е ла тъпети комп... Не извиняе. Те. Но все пак мода е тежък. И това оказва влияние. Но, иначе хубавата е машина.
горе-долу. Ако някой се интересува с какъв компютър съм, нека да погледне профила ми, там го пише в канала в YouTube. Ето мисля, че е задоволително, нали? Параметри има, но не може да се справи с този адски тежък мод, което ме изнервя много. 35 въглена има. Няма да се направя на по-малко от нормал. Аз съм на нормал и пак ми засича. Нали? Правяме тука номера. Diamonds трябва да бъдат взети. Има и копър, не знам как се произнася. Мам! Взема да псувам вече. Не, че не съм го правил да е в някои от епизодите. Не е културно, защото сега е малки в Англия. Но накрая ще ми писне. Първи левел, аз трябва да взема да си направя enchanting room. Къде отидаха диамантите? О! Ти откъде дойде, Чарли? А? Отдолу ли? Знаех си. И сега ще ти кажа, умри! Умри! Не аз. Как засича майка ти да ебат тъп компютър черен? Вашето, че е черен. Ей, ще вземат да ме цензурират сега от YouTube. Няма мога да качвам повече клипове. Педераски работи прави. Къде бяха тъпите диаманти? Аз взех ли ги? Взел съм ги сигурно. Може ли да не ги взема? Нещо друго, което не съм вземал. А, емералд. Това не че върши някаква работа, а само тъпи блокове стават от него. Емералд блокове. А, мисля, че не ви показах тази руда. Сега ще ви я покажа. Ето тази, която копая в момента. Злато. Тая ви я показах, синята, но тя сега няма ми трябва. Още малко злато. То ще е нужно, мисля, защото да трябва да взема и те кошери, защото гледам, че има и bees мода там с пчелите, което е хубаво, ще произвеждаме мед. И това по-нататък, като се дооправя къщата, сега трябва да взема. Това мисля, че беше... не. Или точно да. Това е Ender Dust. Руда много яко. Дори не знам за какво се използва, но е готина. И така, така, и не забравяйте да се абонирате за канала, да харесате клиповете. И така нататък, нали? За да продължавам да качвам, нали, както всеки път го
Ама аз не, че пак не се качвам да не се абонирате и без да харесвате клиповете, нали? Ко става тук? О, фак, нямам овце. И ще умра набързо. Затова трябва да се качвам до къщата. Фак, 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 фак. Еми, събрах малко руди. Виждам скелет, който може да ме пречука веднага, щом зърне. Ето той ме видя. Сега ще му скоча на Джеронимо. Бегай, курво. Оп. Сори. Много дърво имам, много, много, много дърво имам, което е много хубаво. И... я да видим сега какво съм събрал, какво не съм събрал. Задължително трябва да се направя пиечка. Ама аз нямам кабалстон. Добре. Ще се събирам извън запис. Надявам се да ви е харесал този клип. Коментирайте, абонирайте се за канала, гласувайте и там код се сетите. И... Ай!